Искам да направя едно уточнение във връзка с изявлението на госпожа Нинова от днес сутринта тук в пленарна зала. На 8.02.2024 година на граничен контролно-пропускателен пункт аерогара София в 12.40 часа с полет от Мюнхен съгласно спогодбата за реадмисия между Република България и Федерална република Германия на територията на България пристигнаха 18 граждани на Сирия и 6 граждани на Република България, общо 24 лица. Шестимата български граждани са с изтърпени наказания лишаване от свобода в Федерална република Германия и след изтърпяването на наказанието са депортирани в Република България. Съгласно Конституцията на Република България, на български гражданин не може да бъде отказвано влизане в страната. Съгласно член 32, алинея 1 от Закона за убежището и бежанците, чужденец с предоставен статут на бежанец има правата и задълженията на български гражданин. Въпросните чужденци, съгласно Закона за българските лични документи, имат право на български документи за самоличност, удостоверение за пътуване зад граница на бежанец, с което да напускат Република България. Тъй като Република България има подписани реадмисионни споразумения с всички страни членки на Европейския съюз и се явява сигурна страна, където лицата са получили закрила и правото да пребивават, съгласно разписаните клаузи в споразуменията за обратно приемане на незаконно пребиваващи лица, запитаната държава се задължава да приема обратно чужденци, за които е доказано, че са били на нейна територия и не са отпаднали основанията за пребиваване в страната. Тоест, да доуточня, тези шесте лица, за които става въпрос, са български граждани, извършили са престъпления в Германия, изтърпели са своите присъди и след като са освободени от затвора, те са депортирани в Република България. Благодаря. Благодаря ви.